Да. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем паркур с танкове. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още подобни видеа, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, не забравяйте, че днес от 17.00 сме на жива Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 и Roleplay. Другото важно нещо е, че днес ще се проведе втората част от делото срещу Славчев. Точно така, то не беше в събота, отмениха го за днес, тъй че не забравяйте да дойдете на стрима и да гледате какво ще се случи. И освен това, ако искате да пазарувате с отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде! Вие знаете къде живее Василбе, на майят си от магазина. А така, аз съм неоткриваем. Али кю седмицата да тива. Ти знаеш ли го? Да, гейт, сега се трансформи. С кво сме? А, ето, той е там ви говоря. С нещо. Оле-ле! Оле! Бягайте, че идвам. Кво е той? Намалете, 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 намалете! Аре, бе! Нема минимум, тук би дойде. Някой го има къстъм танк, what? Ааа, хора! Бак! Закъса. И така... Баче шатля се промуши. Ела, бе! Върни се! Чекпоинт! Аре, бе, този си да мръди малко, е, брат. Някой мига в мен! Гледай, гледай, то някой се спича, брат, чай да се... Не, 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 виж го пича, бе, брат, не дей, човек. Не се блъските. Виж го, е, маняк. Блъската, бе, кой те блъска? Кой бута, мале, това е най-странното нещо, което съм карал някога. Гледай го, бе! Това къде трябва да се кара, за да се движи? Какво е това чудно на чудесата? Аз затънах, човек. Да, и аз затънах. Ааа, има буст! Кой е първи, бе? Ангел ли пак, бе? Трай хардър! Е, да, ама тук нещо не знам какво направят. Ай, трябва да го мина по... Виж как се въртят тия танчета. Аз ви съм стък. Отвратително е движение. И то, че не е с гуми, а с вериги. Да. Не, бе, бате, той падне ли веднъж, няма изваждане. Казва се, влезе ли веднъж? А... Ангеле, как го отекова това? Бегай, бе! Не викай, бе! Какви са тия C4-та тука? Не знам как се минава това, брат. Майко! Васек, давай! Давай, че идвам, брат. Фааа! Какво стана тут и зависа, моля, мая? Чекпоинт! Не го взех! А, с E си скача. Не се скача, след ти имаш къстъм! Ти си къстъм! Лямката ми е тога. Василик, какви ми ги пускаш, бе? Това съм за къстъми. Това е за къстъм, да. Тук няма... Тук няма как да минем, ако не сме с къстъм. Аз разбрах как се минава! Може да се мине! Може да се мине! По моя начин! Аз видях как! А, ти много гледаш от мен! Не, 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 добре, няма как. Отдолу ли? Или? Не, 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 не. Зейко! Зейко, яс! Да, защото го блъснаха! Ма да ми им пречат! Аз те блъснах, защото ми попречиха на мен! Ама добре, то трябва да се прискочи ли какво? Не, трябва да се прискочи. Ай, Зейко! Зейко! Изи! Управите се! Да, сега танка тръгна на къде си иска, но я... Така, чекпоинт. Аз се мога да го взема. Гледай, гледай, гледай. Ей го, взех го, взех го. Взех го. Брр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 рrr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 r
Как става това? Добре, направих първото. А второто? А? Направих и второто. Браво.
Мале, това е с ужасно управление. Не, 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 шо. Айде, чекпоинт. Афрото се възползва от къстъм танка си. Кое се възползвам? То от другите неща. Офен по... Не, добре. Моля ти се. Няма къстъм, не къстъм, тук е пат. Ванка, взе ли го? О, аз съм два чекпоинта напред. Той ни мина вече. Да. Видях как падна. Така. Добре. Направи го най-после. Казваш ти тя. Това направо не може да се кара, бе, човек, бе. Точно. А ти трябва да изкачеш право. Аз съм горе, минах ги тези нагоре. Така. Аз съм се бил мютно, бе, брат. Абе, ся, айде ся надолу. И вътре съм! И после и качваш. От първия път това го направих. Е, това скачването е лесно. Ама изнервящо. Изнервящо, изнервящо, че е лесно. Е, гледай. Така. Даже изнервящо няма да е. Не, това е много яко. Да, изкачването е много яко. Защото е с много грип това нещо. Не, бе. Качи се? Ми не се качих. Кво стара, бе? Абе, брато, те са... Те са... Така. Дупче си малките, как се минавате? О, аз на спид ги минах, на Макс. Верно. Да. Тук има мини. Абе, бе. Е, верно ли е последната че падам? А, да, бе. Брат, Шорти, спри ми дай Жор, бе, Жор, бе, човек. Трябва да се обърна някак си, нали знаеш какво, давай. Жор. О, не назад, бе. Да. Нещо гръмна тука. Аз гръмна. Антитанк тия нещата. Чай, Ванка, ти си паднал? Не, боснах се в едно нещо, брат. Чай, това тука фейк чекпоинт ли? Не, чек, всичко си е фейк чекпоинт. А това е Емперора зад мен, бе. Не. Мале, тук трябва... Тук трябва да се спускаш, аз да го удържам това нещо. Аре, бе, брат, аз тука играх кючек. Не мога да се кача на тая. Добре, най-накрая се качих на горното. Даже чак на по-горното. Къде сте? А, Фро, махни се! Кой е последен? Не знам. Чакай, Емпераре! Как минах над тебе? Гледай сега какъв професионалист съм със самолет. Още колко? Про хората ми казаха да спреш да трайхардваш. Аз трайхардвам. Аз не се мютвам червите хом. Не, аз съм с Титан в момента. Титан? Брат, остават ми още... Последно! Аре бе. Абе, ти е нормален ли си? Как се... Ще се направя малко тука на... Дръж ми шапката и ще се респауна. Ти си е бах ти от качалката, брат. Така. Фро, ти на финиша ли си? Да, бе, смисъл, то това е финала. А, окей. Аз да си лигави. Не, не може да. Проблема на това е, че когато завиваш на едната страна, му се движи само лявата верига. Дясната не мърда. Точно, точно това е проблема. Дали ще мога да минем през това малко профсиянство от самолет? Емпо? Ка? Мютно. Мютно си. Нещо не те виждам на финала. Остана, бе, брат! Защото ти на него ли си? Почти. Да, на него е. Как стана той? Не може да взема финиша. Тос пък. Гледай, бе, какво става, бе? Що бяга натам? Не знам кога ще гранатомите герои. Вече обърнах, брат, чай малко. Кое е стоя големия пътнически самолет, дебата? Аз даже и се вършам към вас. О, така ли? Я дай го тролим и това. Бласнете го! Бласнете го! Добре, взех чекпоинта, блъскайте ми, няма проблеми. Ба...
Абе, човек, тото остава лети, имам чувство, че се движи на забавен кадър. Да, yeah. Много гадно се управлява. Казах петък. Мерси за звездичката. Добре, горе съм. Сана къде? Сана долу ли бе? Оре бе, майко! Виж, виж, Васе сега долу и после пак има нагоре. Той е много гигантско е човек. Ти лути си, подготвял съм, бесен с това нещо. Идвам! Кога стигна? Не! Да. Яната ми верига се прецака, стой! Добре. Ванка! А това е Фрото. Да. А, аз трябва да се катера по това ли, бе? Да. Аз помислих, че ще ме изстреля нагоре. А, да му се не види. Пате! Това е много досадно. Къде сте, патенца? Това е много по-добро, обаче от тофа от гуми. Я виж кой идва, я виж кой идва. Ванка! Ванка. Съм убисен. Много казва ти клъзга. Крилото ти падна тука. Е, това колко нагоре има... Има, има. Е, брат, аз едно съм тръгнал на шипка по стълбите. Еми... Да, той е малко досадно да го правиш, то особено с тая кола. Малко ли? То е джип. Само много. Аз направо бях ай, гръмна. Хало! Как го върна толкова лесно, бе? Не 4... знам. Вече 4 по 4 да знаете. Не взех чекпоинта. Е, то вече един е завършил, няма как да съм първи. На мен не ми е за победата, ние го правим за фона. Не, всъщност, ние сме завършили още. А, не сте ли? Ние ви чакаме, бе. Точно така, да ние затова ги правим паркурите, не да се състезаваме. О, възлежа си катерим до утре. Аз съм почти горе! Е, ти си едно стоп. Горе долу му хванах цаката. Ей, на пълно се и чш! Влези в мене, бе, бате. Абе, ба... Който в червени, не го знам, що влези в мене направо, бате. Двама влезе да бе червени. Добре, така, чекаме. Че, тук ти не е много хубаво, не. Бе. Давай... Бате, не ми казвай, че се заклещих. Склана, как да го обърнем. Добре. Че ако се бях заклещил точно преди чекпоинта, ще ще е много кофти. Това е много гадно се плъзга на страни, вече. Да. Мартинчо, благодаря ти за 20 звездички и 1300 вилора хайп. Не виждам 1300 лайка, нито 500 споделяния не сме минали, ей. Ударете тежко това споделяне. Оу! Ей, гадо бе. Някой трябва да ми вземе книжките за самолети, брат. Да. Стига, бе! Но не съм ти дал очите. Разкарай се, бе! Разкарай се тук! Пречиш ми, бе! А! Ама това то умрял, ба! Ама то умрял, ба! Моят самолет се взриви, също време се бустеше. Танк! Опа, те ще се самоубеся, наистина. Ми гледам някакво крило тук и кога гледам само крилото. Не виждам ли каква скоро се движи, бе. А, не, изтъркулих се. Значи просто някои платформи са направени по-трудни. Да. Мерси за 10 звездички. Не, моля. Мисля ли. Браво, Фро. Преди чек, който съм. Ако мислиш, че това се управлява лесно. Направо е тежка телесна това нещо, бе. Сега ще опитам да го бърнем. Давай, горе съм! Така! И остана правата! То това е лесно. Опате, тама, че се стреснах, помислих, че... Ма, Василя, не финиширай. Няма бе, няма. Мисля, защото... След тази права ти си със самолет. Ето това ще го мина от първия път. Ма как нито... Ванка, как нито веднъж не ги оцелихме те да паднат? Давай, брат. Ме това е цялото. Така, бавно и спокойно. Малко газ ще настъпя. Пълна газ даже! Айде! Удри! Самолет съм. Фрото, Фро! Респаун! Изкачвам го. Добре, айде всички след Фрото. Тос белия... Давайте в дупката!
дупката всичките. Мале, не трябва да се дупка, много ще и станат, нали знаете? Не може да влезе целия, не може. Да, моля. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!